Това не трябваше да... Давай такова. Сега. Да довършим мапа. Много сложих истинско забавя. Що купи? На гадния мап. Айде, още ще ми се повръща за край. Ще сложа дрехта. Добре. Той... Не. Няма да се разберем така. Не. Противник бъдем. Къде? Сега остави ме. То мап е най-смотания мап. Създаван някога. Вау! Сега им казах аз. Сянка. Така му се пада. Така, като ми се вин. Така. 54. Афига, не е устна норма. Така зомбитата ми спасява. Като снимате летът и зомби. Или за като смотания апарат. Мяу! Готово. Тук не е такова. По-добри джампове има и това. I will leave again. I will. Място и после още скачане. Леле. Да, като мап. Леле, мале. Сега ще му кажа. Той така си мисли. Хора. Не знаете какво значи. Така. Най-сетне си опаих. Да мога да работя с командите. Така. Нека да направим една първата ми магийка. Айде хора, гледайте първата ми магийка. Тут ти излизат и команди. Сега какво имам си меню да си избивам команди. Time set. Time set. Day. Day. Аз стига, бе. Тук се стигна до тежката. Умряхи. Много е приятен живота, казвал и съм ви хора. Гледайте колко е
съм добър на мапове. Леле, Тома, как ще го вие накрая? Леле, нямата си на идея. Ще го напълня всичко в TNT-та. Трябва и гушата на зомбитата. Сигурно тук вече и... така си ми! Аз не! Много бързо си стигнах. Аз бях преди тук без това. Това да го яко да си добър. Чакай. Не, аз това мога да го мина. Аз си бях стигнал най-далеч тук, така че... Това ми беше най-далечната дестинация, така че... Стой. Сега това ми беше... това как става сняг? Абе, обърнете си мап. Абе! What? Те панталони магически ли са? Ето. Сега като свършат мапа, леле си направя един ендър портал. Кой има тук? Дай да пръджа. Напълнете си честовете. Така. Още има. Мяу! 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 Дори не е сложил легла. Абе, на кой му пулка? За мапа на този. Той го е направил и още да продължа. Супер. Сега му казах. Това помощ по-скоро е за подпаване. Да не... Вълната е добра, но той де. Той е най-лошия мапмейкър. И какви гадни мапове ги правят. Така. Тази циганска. Даже я това заедил ли го? Леле, каква бъргова машина. Леле, както си ми е сложил тук. Леле. Олиди. Там ще ми свърши епизода. Най-малкият епизод на света. И изобщо у нас в България. Не, имало и хора с по-малки епизоди от мен. Например, някои ютубери, като предупреждават за стрим, те дори една минута направят. Гледат най-бързо да обяснят стрима. Тъй колко е яко да скачаш. Jump down. Да, много умно. Много умен. И това беше епизода. Бай-бай. Не. Да. Не. Да.